Здравей, госпожа Модерна. Ти си готина. Предната седмица си се тагнала от Синди, от Плаза и от Астория. Евала, но защо не се тагна от разтегателният диван на чичкото се с класата, който те заведе там? Опа, грешка, ти си на 6 на 10. Вече си голяма. Можеш да правиш каквото си искаш. Време е да изброим 10-те неща, които те правят готин в 2007 на 10-та. Първо, пуши цигари. А ако си ги започнала от 5-ти клас, печелиш още 10 точки. В противен случай ще си скучна и много готини пичове екей биячи. Екей виз 2. Няма да ти искат цигара, което намалява драстично шанса ти да си с отворена капачка на 16. Второто важно правило е винаги говори за наркотици. Така е. Вярно е, че само веднъж си пушила трева зад училище и си се разкашляла и ти е станало лошо. Но ти трябва да опишеш чувството като великолепно преживяване, екей екскурзия в Дубай. Екей карам с 200 чисто новата Тесла. Третото важно нещо е да си активна в Инстаграм, Снапчат и да имаш постоянно история в месенджер, че къде другаде ще постваш докато пееш пияна в някоя дискотека. Също така не забравяй да снимаш волана докато се шофира от друг човек. Разбира се, трябва да се лее романтична песен, за да напишеш колко добре се чувстваш. Нищо, че баща ти те кара на училище. Четвъртото правило за успех е винаги, ама задължително. Трябва да сте харесали страници на Клуб Билионер, High Life и да качвате еротични снимки на хора, които правят секс. Разбира се, това автоматично ви дава нови 20 точки към актива за готино момиче, екей принцеса, екей пантера, екей Моника Валериева 2.0. Петото основно нещо е да имате iPhone или най-малкото последен модел Galaxy. Разбира се, никой не зачита марки като Lenovo, Huawei и други безподобни смартфони. При снимката в огледалото едно нещо, което ще ви донесе още бонус точки, е полуизядената ябълка на Apple, а и на дискотеката това ще ви донесе бонус точки, докато симулирате, че си наблюдавате телефона, а всъщност зяпате баткото статосите, екей Майкъл Скофилд. Шестото нещо – снимките от под прикритие. Задължително споделяй снимки на Иво Андонов с мафиотски текст за предателството, парите и доверието. Нищо, че дори не си гледала сериала. Това ще ти даде също точки и ще изглеждате по-атрактивни и по-гангстърски. Седмото нещо е филтъра с кучешките уши, с които ти вече може би имаш снимка. А ако нямаш, това автоматично означава, че рейтингът ти е под всякакъв спад и бързо трябва да качиш 2-3 снимки на косата си, на който се вижда до пето ти. Осмото нещо, което ще ви направи готин, е чалга песните. Задължително е да сте фен на Галена, Галин, Яница и други национални певци. Задължително е на училище да пускате техни песни и да казвате колко ви кефят. Ако имате тон колонка за усилване, още по-добре. Винаги бъдете в крак с новите хитове и се постарайте съучениците ви да ги чуят първо от вас, преди да ги споделят в Фейсбук. Деветото – снимка от фитнеса. Разбира се, има момичета, които тренират наистина, но вие не бъдете от тях. И без това е полезно да ядете докато плачете на Хачико. Но за да бъдете попривлекателна, екей спортистката, екей Лазар Ангелов и Кубрат Полев, вие трябва да имате снимка по клин в фитнеса. Това ще ви направи много по-готина, а и ще даде материал за погрозните момчета, екей чикиджиите. Десетото и последно нещо за успех в днешния живот е за завършилите гимназия и отправили се към по-големите градове, екей столичанки в повече. Винаги се дръжте надменно и се дръжте саркастично с хората от вашия град. Все пак вече вие сте голяма работа. Имате половин семестър в София. Нищо, че в 9-ти клас никой не ви е обръщал внимание. Сега сте голяма клечка. Следващата ви стъпка е да участвате в София ден и нощ. Екей Джесика Алаба, екей Боби Татуса и Марио Бармана. Това са повечето основни неща, за да бъдете готини в днешно време. Ако ти не си правила поне едното от тях, означава, че си старомодна, екей Лили Иванова. Благодаря ви, че бяхте с Гаровата. Ние сме Гаровата. Ние завземаме. Ние заличаваме. Очаквайте ни.